сид. Търсил съм го, аз гледам заради дървета да има... Как и да е. Има овце, елате ги вземи. Хайде да не ги убиваме, да взимем от колата в такова. Ире имаш лопата. Аз имам айрон. Айрон. Взими айрон такова. А така, мъса, Алекс. Къпа се. Аз тук ще имам овце, да трябват ни 9. Ето тук става идеално за къщелата до мен. Вижте, вижте. Има си 2 порти. Аз съм нечко. Вие ние ще живеем на планината, бе. Трябва да пробват, защото... Елате, аз при мен има тук дървета. Тук има дървета. Там е храната, бе. Ако напишете наклонена кит, там ще ви дадат няколко кита. Мисля, че няма. Дай да видя. Напиши наклонена кит. Аз нямам хата. Имаме китове. Е, брат. Елате, бе, къде сте ви? Сгубихме. Хора, тук има колкото си искате кол. Брат, аз знаеш колко кол ще имам сега, бе. Аз, хора, да знаете, аз много бързо се развивам, защото съм свикнал да се развивам бързо. Добре. Не, един. Може да сетните хора. Ако ще и там някъде на високо. Колко имате, бе, хора? Колко лево сте? Аз съм 3. Сега левелите на нас не ми трябват. Да, знам. Колко кол имате? Три. Добре, 6. GG. Що не говориш? Не знам. Вижте, Kit Color, може да видите какви са цветовете, да си пишете така. Да, и аз знам джип. Айде да го направим. Ама не трябва такова за ним, бе. Бе, къде се чакай? Хора, аз Тук има скелети. Аз почвам да правя къщата. Идвайте да направим къща. Добре. Аз съм до тази голямата планина. Виж моби... не. И аз съм добре. Ако искаш да тъпа.
Аз имам един стак и 3 кол, брат. Имам три. Пак. Какво ти е повече, бе? Ти. Взимайте, той има много. Ама до на нас повече не трябва. Аз почвам да събирам пръст да ходя да се изкачвам аз нагоре. Да, надгоре да се... Да бе, да спаем къщата. Да, той аз имам много. Колко? Аз имам 17. Аз имам 6 обработено. С таковата скорост почва с катери. Това няма значение откъде почваш. Абе, нали ми пука, нали до мен има камък? Това няма смисъл някакъв се сетим по спайдър тук от мен. За сега аз не съм видял зомби, това е чудно. Кой е още? Вече ме удариха 5 зомби. Иване е саднама. Изкачвам. Ще сме догоре. Това вече ми свърши просто. Ако до мен има още. Хора, това е много яко, защото до нас има... Чай, да. Правих, че така му са бил. Той има още толкова е. Хора, Знай, бе! Питвам се да го чупя. айде, айран. Аре, ти чупи аз. Да. Но той да мен кирката ще ми се чупи. Ама ти как да напишеш, ама... Ще има читър. Да, няма смисъл. Не, ама имам кол. Вие най-горе... Тук при мен има 2 зомбита. Които вече ма подгубят. Вечер е. Ще става вечер е. Аз се скачам. Иван, идваш ли? Такъв скелет, мале. Чекай, аз идвам. Тук ли заляза слънцето, да? Да, вечер, бе. Хора? Трябва да се трипортна по някакъв. Давайте пайса. До тебе? Да. Не. Ние сме при теб. Не, няма смисъл. Ние сме точно при теб. Ние сме много близо до тебе. За добро. Добро ще се добро. Да копам камък. Абе, човек прави път нагоре, бе. Иван, кой ти пука, бе? Трябва само да улием някакви там кофе вода. Иван, ти правиш нещо много хубаво. И аз тук ще се замислих. Але как се връщаме? Някой ме удари отгоре. Да, някакво зомби Аз съм или нещо друго. аз си хапа. Какво вече стана нощ? Алекс, ти къде си? Ти най-отгоре ли си? Ти най-отгоре ли си? Кой бе? Ти най-отгоре ли си? Ето Алекс, Алекс, зашма! В дясно, на едно дърво. Скачам! Видя ли? Да, аз те виждам, Иване. Аз се скачвам. Те напред! Бой само да не се фърля, защото... Тук има крипър.
pa. Ja, това. Ева те, килиш. Обикновено се телепортваш. Я, пак остатка е. Знаете ли какво остатка е? И брат, зомби. Дай, Алекс, ела до мене, Алекс, ела до мене. Да. Това е върха. Гладен съм. Ти ще гръмни нещо. Умирам, тяло. Вие къде сте? О, да се Опите. но. Това е най-нагоре. Това е бързо. Майко, тук има някакви хора. Мамо. Да няма хора. Има скелетен за мен. Иване, помощ, ти къв враже. Това е така. Ей, това не го смеш. О, ще умря. Умрях. Аз съм на креатив. Хора, аз съм на креатив. Знам, аз се направих. Щял си да умреш, бе. Я батка много зомбита. Хелпите ми! Тъпам се! Не, хелпите ми напред! Как да се тъпнат тези 1000 зомбита тук? Умирам някак. Да. Тя ми... Аз съм храник. Айде да слизаме. Хора, ти малко ти... Убих един скелет. Майка, умира. Не, че съм хора. Къде са хора? Алекс, защо стоиш на едно място? Един паяк. Умирам. Айде да почваме да правим къща. Ела до мене. Айде да почваме. Аз ще запазя малко такива хубави дървета. На мен не да ми е. Не знам защо ми е паднал. И горе ето. Има малко дърт между. Това е добавяме. Алекс, тук ли си? Да.
Голяма да е. Ти пак виж къде ти стоиш. Ала, трай. Стане готино, ако направим едно нещо, което е много готино. Аз викам отстрани да направим така, вижте. Дайте ли? Две. Ама той цветно е хубаво, човек, той цветно е хубаво. Чай, направи крафтинг. Крафтинг тейп. Готово. Правя крафтинг тейп. Вече имам легло. Тя сложи други дървета, къде? Ей, тя ще дам такива дървета. Ей, тя ще дам. Колко легло имат? Аз нямам клип. Аз. Да знаете, аз без да исках изкарах ме. Не мога. Заради тъпия фрапс. И като виждате, там направихме нещо. Правим къде в момента. О, печка. Печка. What the fuck, защо летя? Но ми бъгни цялата игра. Летиш, бе. Написал си наклона на флай. Нищо не съм написала. Значи го пак. Пак да летиш. Оправи се. Това нещо, да. Аз тук така ли да слагам? Ма трябва да щупи една още малко да дърва. Аз имам още едно легло. Моето легло е в средата. Така фирмичка. Някой трябва да ти заира. Аз да отида ли в минут? Добре. Добре. Два. Не са баш много, де. Долу трябва да сложи дървета. Долу има 3 крипъра. Такива сбил ли? Да. Не. Аз имах 4 бутчета, ама ги изхабих. Аз на геймода ли съм? Да, на мен така ми стана, бъгна ми нищо. Не знам.
иска храна. Аз имам храна. И тя е опита. Ето ми. Мах. Хора, аз съм афъка за малко, да знаете. Ще ви заглуша. Та фема е Ивана с едно зърно. Айрон! Айрон! На нас. Умре! Ти ще долу ще направиш, бе. Вие сте направили къщата, е готино. Такова ли ти трябват? А, да, той се личи. Въй, бая зомбита, бе. Да сложа ли торчове? Торчове. Вие къде сте? Вие долу ли сте, бе? Мен от всякъде мръшнаха зомбита. Що не легнахме да спим? Ти беше какво? Ей, му ти кара, посял си нещо, бе.
направим някаква така пътека, ама не знам как. Аз брат се фърлям, не знам, знаеш ли толкова високо се фърлям се. И ако умра... Аллах Акбар, умрях. Да. Тъпа. Приеми, моля те. Аз че знае. Поне си оставих един стак обсидиан. Кол. Иначе мога да го взема. Опите ми, умирам, зомбита. Трима скелета, помощ, умирам. Бати, точните скелети, човек. Ендерман. Умирам. Сега спокойно, брат. Help me! Help! Идва, давам, ето. Мен е един скелет, който май ще му оцели. Аре да оцелюва, аре. Щупа! Ела тая букуци, помощ, стоп, нямам кръв. За тебе. Лагайте! Аз брат тази вечер чувам такова. Легнахме. Аз легнах. Леги протокол без застрелян от скелет. Лагайте, бе! Ела си гаде. Не може, бе. Защо? Така. Сега закрием къщата. Някой трябва да отиде за храна. Няма вода. Почвата е важна. Аз почвам да правя мина. Алекс, ти къде си? Аз не знам какво прави Алекс. Аз не знам какво правиш.
Папари папа. Така, но як стана. Не заспивай, когато... Добре, газът е зарби, не заспивай. Когато газът е за двама, не заспивай. Газът е за двама. Горе, ляво и дясно. Той е в горе, ляво, дясно. Аз правя път към долу, към долу, към долу. Нямам кръв, ама както и да е. Продължаваме с играта. Чувам зомбита точно до мене. Страх ме, има много зомбита тук. Майко, колко сладко е. Има дърт. О, верно, пък аз съм на планина, бе. Аз съм в планина, бе. Аз забравих, че съм в планина. Какво е? Бум! Съжаление нямам. Аз имам камък, Да, знаеш къде съм, Аз ще направя даже във втория етаж. Имам един стак камък. Да, трябва. Аз имам цяла дългата. Какво? Не, бе, аз казах, аз чум надолу. Не, бе, аз съм в планината. Те ще падна. Ама трябва ни вода. Това колко надолу ще сме купали, бе. Вода! Чопи ми се кирката. Оставах се една кирка. Аз съм апликатора с много кирки. Това е нещо приятно. Така, папа ти. Това е моята къща. Живея така. Аз не знам къде съм. Там струшим къщата.
Аз имам един стак камък. Аз имам 4 стака камък. Искаш ли един стак? О, имаме айрон. Кога? Алекс даже не е казал. Аз ще имам приятели. Само, че нямам храна, това е лошо. Рефрешнете, влизайте. Значи, пак ще го рестартирам, вие пък излезте от той. Като от старт пак влезте. Цъкнете рефрешка. И стап. Клика папа Цици. Джанката е на линия. Пиши ми, искаш ли МПЛС? Аз съм във 2 октомври 2016 година. Аз ми пише, той ми пише Талк ПЛС на 28 октомври. Сега ще го добавя. Искате ли да го добавя? Да. Виж, това е... Влезахте ли вие в епизод?